се ражда свободен. Робството е страх. Робството е насилие. Робството ражда копнеж за свобода. Свобода или смърт? Как се съживява народ, полуумрял от страх? Как да му обясниш, че свободата няма да прекоси Дунава, нито ще преплува морето, че свободата не се дава, а се взема? Как се събужда народ, заролян в ямката на Ориента? Човек по човек! Той седа се бездомен, без съд, без покой. Отвънкашност чужда и под име ново, и сърце порасло, и за кръст готово. И носи съзнание, крепост, светлина, на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една близна обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой е сърцат, спирец, честен. Участник затане в подвига свят. Всяк един слушател беше му и брат. Бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост, и като учелник живееше в пост. Горите, полята, познати му бяха. Всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас. Хижата го знаеше и на всеки час вратата и за него отворена беше. Той се не боеше. Под небето спеше. Хореше замислен, сам си, без другата. Тая зара млад до вечера стар. Отден е търговец, сега просек дрипа. Кога беше нужно? Хром и сляп и клипа. Днес селото глухо, утре в някой град. Говореше тайно за ближни и преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гроба. И че време вече да настане роба, че щастлив е оня, който дигне пръв народното знаме и пролее кръв, и че трябва твърдост, кораж, постоянство, че страхът е бодост, гордостта, пиянство, че равни сме всички в големия час, той носеше бодост народната свяст. И всякоя възраст, класа, пол, занятие, взимаше участие в това предприятие. Богати из парите, сиромахът с трудът, момите си глата, учили и сумът, а той беден, гол, бос, лишен от имота, за да е полезен, дал си бе живота. Браво! Сте научили наизуст всичко. Браво, това беше. Вечер през 1871 година в село Батолци, само на 10 км от тук, пристига Васил Левски, воден от Дидю Пеев от село Голям Извор. Чакат ги 4 души, които предварително знаят целта на срещата. Без колебание и 4-мата прегръщат идеята за създаване на комитет. Пред саби и пищов те полагат клетва за вярност до смърт. Това са Георги Диков, търговец на коне и вълни, Найден Кръстев, учител, Стоян Панов и Велю Нинов, земеделски стопани. Сега сте се събрали тук
И виждам, че всички сте сърцати люде. Ние сме жадни да видим отечеството си свободно. Затова трябва да си иде като народа да се проповядва, че той сам, единствено със собствени усилия, ще може да получи свободата. Много сме чували за тебе и сме готови да те подкрепим. С какво можем да ти бъдем полезни? Във всяко село и във всеки град трябва да се направи таен комитет. И кой какво трябва да знае да прави, да е полезен за делото. И пак ви казвам, тихомълком, да не е застрашен живота на никого, но да не отлагаме работата си. Сега виждам, че всички сте сърцати люде. Да положим клетвата и да имате вече революционен комитет и във вашето село. Старайте се мене. Заклевам се своеволно в честа си. Заклевам се своеволно в честа си. В отечеството си. В отечеството си. Пред Бога и честното събрание на съзаклятията. Пред Бога и честното събрание на съзаклятията. Че от всичко, което ми се яви, няма да кажа и укрия никому нищо. Няма да кажа и укрия никому нищо. До смърт и до гроб. До смърт и до гроб. Заклевам се и обещавам. Заклевам се и обещавам. Че ще работя с всичките си способности. Че ще работя с всичките си способности. За освобождението на отечеството си България. За освобождението на отечеството си България. Заклевам се и обещавам. Заклевам се и обещавам. Че залагам на святата тази цел. Че залагам на святата тази цел. Живот и имот. Живот и имот. Заклевам се и обещавам. Заклевам се и обещавам. Безусловна покорност. Безусловна покорност. На законите и заповедите. На законите и заповедите. На съзаклятния таен Централен български комитет. На съзаклятния таен Централен български комитет. Съвършено мълчание. Съвършено мълчание. И тайност на делата. И тайност на делата. В противен случай, ако бъда предател или престъпник, съгласявам се да бъда прободен от оръжието на това съзаклятие, което има длъжност да ме брани и да ме съди. Заклех се. Днес всеки притеснен и потиснат, комуто тежат робските вериги на врата и носи жалостното и срамно име роб, е напълнал всичките си сили, за да разкъса робските вериги и отстрани от себе си името роб. Нашето родолюбие е голямо, дяконе. Ще ни берете по делата. Така е. Ето, близо е вече времето да докажем и на душманите, че и българина не ще да бъде вече роб, а свободен. Така е, Василе. Ония, дето искат да умрат за отечеството си, предизвестете ги да бъдат готови, че като бъде време да ги повикаме, ще им назначим и мястото, за да тръгнат. Ние дейците сме си посветили живота за отечеството, да работим за толкова милиона народ. Трябва да се мисли зряло, да не изгубим и сега. Добре, да, когато отсвои България, кога ще турим за цар? Ако ще бием турците само за цар, то ние сме глупци и сега си имаме султан. Нам не трябва господар, а свобода и човешко равенство. Ами ти, каква служба ще вземаш тогава? Никаква. Ще ида от други поробени народи да правя това, което правя тук и сега. Това право ли е? По мое мнение, така е най-право и човешки. И ние сме хора и искаме да живеем човешки, да бъдем свободни в земята си. Ще имаме едно знаме, на което да пише свята и чиста република. Майовци, пак да повторя, тая работа добре трябва да си отваряте очите. И работа трябва, работа! Левски дава на комитета нелегалното име Ихтар Хасан Хателе. Революционният комитет привлича още десетки бунни българи. Левски често отсяват домовете им при следващите си обиколки. Той беше безстрашлив.
Той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов, да гори като Фуца или като Симона за правдата свята, да мре под Триона. Смъртта бе за него приятел и брат. Зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно оръжие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше роди, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Думата си цяла лееше в едно слово. Понякога чело си мръщаше сурово. И там се четеше и укор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Той беше невидим, фантом и сянка. Озове се в черква, мерне се в седянка. Покаже се, скрие се, без знак и без след. Навсякъде гонен, всякъде прият. Веднъж в събрание, едно многобройно, той влезна внезапно, поздрави спокойно. Пилепна плесница на един подец и излезе тихо, и с малки и градец. Името му беше знак за разтревога. Властта беше вредена, невидима, строга. Обсаждаше 20 града изведнъж, да уби този демон, вездесъщ. От лице му мрачно всички се бояха. Серагите прости светец го зовяха. Избрани, душени в тайни места, слушаха с трепет, зяпнали уста. Неговото слово, сладко и опасно, и тям на душата ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Той биде предаден и от един поп. Той е мръсен червя, той е низък роб. То с позор за Бога, той пятно на храма. Дякона погуби чрез черна измама. Тош човек безстиден, с ниско чело, пратен на земята не се знае защо. То си издайник грозен и Божий служител, който тая титла без срам бе похитил. На кого устата пълни сяк и злост, изрекоха подло. Фанете това! На кого ръката не благословия, а издайство свърши и гръмне скрушия, и чието име не ще спомена, от страх моята песен да не оскверня. И кого родила една майка луда, който равен падът има само Юда. Хвърли в плач и жалост цял народ тогас, и тош човек, и още живее между нас. Оковани кървав, в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвърнат. Ужасно, напразно. Те нямаха власт над тази душа яка. Ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мракът и гордо страдание. Смъртта беше близо, но страхът далеч. И той не пошушна предателска реч. И на вси въпроси грозно изпитание. Един ответ даде и едно мълчание и казваше: Аз съм Левски, имена! И никое име той не спомена. но тиранът люти да убие духът. Една зара, Левски, осъди на смърт. Царете, тълпата, мръсните тирани, да могат задуши гордото съзнание. Гласът, който вика, мисълта, що грее. Истината вечна, що вечно живее. Измислиха всякой по една секира, да уморят всичко, дето не умира. Зарад Прометея, стръмната скала, ядат за Сократа, с клеветата зла, Синджир за Коломба, кладата за Хуса, кръста на Голгота за кротки Исуса. И по този начин най-грозни конец, бъдещето става най-сяен венец. Той биде обесен.
скъпи жертви да се тресат, и вятърът южни с тях да се играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, Бесил, славно! Теб те свети смъртта на герой. Свещено си ти. Ти белег си страшен, знак за свобода. За хляб и тегла гинеше народа. И лъвът, и храбри, и смъртта до днес от тебе, Бесил, правиш ли чест? Защото подлецът, шпионът, мръсникът, в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело. И смъртта на тебе, о, Бесилко свята, бе не срам, а слава, нова на земята. И връх, откъдето виждаше духът, към безсмъртието по-прекия път. Винаги през февруари, точно под това небе, черната сълза ни пари. Дякона да погребем. Викат белите му гости от потъналия гроб. Казват, селяните прости, спасли ли светия роб? Казват, смъртната каруца спрели ненадейно там, дето днешните ни внуци често се червят от срам. Казват, робили потайно по ветования храм. Няма гробове незнайни, тръгвам да го търся сам. Преските на вековете, сипея на паметта, като сянка на комета, паднала от пепелта. Хайде да копаем всички, бездни, гробници, души. Мъчно е да се отрича, страшно е да се руши. Трябва просто да се вярва, че съкровището спи, като неразкрита дарба може да ни ослепи. Някой ден, като по чудо ще избухне този миг, и веста ще ни събуди, като удар от камшик. Може пак през февруари, точно от това небе, между снежните пожари, дякона да погребем. Ние можем много неща. Можем да изчислим с компютър колко дни е живял. 13 000. За 13 000 дни той за нас е направил всичко. Ние за него колкото прокат. Много неща можем. Едно не искаме. Да видим гроба на Левски. Гроб не ни трябва. Апостола ни трябва да ни свестява. Човек по човек.